Малко грижи, проблемация. Къде отиваш? Ами тук как ще се разменим с работа? Дайте да не имам да се разменавам с другите. С работа знам как да се разменавам. Но нещо, това е истина. Екстремно. Гаси много здрав сняг. Просто всичко е много хубаво, бяло. Не, за чакай да ми го прати. Бяло, бяло. Снимай напред, напред. Варят ги хората, закъсали. А? 82 км. И така ще се спускаме. Да, виж на един крак, да знаеш. Те всичко чупят краката по гара. Аз след си мисля, че сме някъде за малинки инстекции. Ако да се потъркали, но и толкова си стига. Тук от тясно хора така не си. Не, не. Не мога влезем. Къде да паркираме? А, страхотно е. Майка си. На кровата отпред, че не си мисли да дойде. Микрата тук ще е да е още долу. Хартък. Съпротите как е тук? Опа! Тук ще трябва да изчакам. Да влезе в пътя. Да, не влезе. Тук не може ли си пързаме на шляпа? Това е закъса. Чакай. Без 4 по 4 или без нариги, които се опитвам да се качвам. Доста подрусва. Нищо бе. Не ще се напредставя към кеф. Аз вече съм си минал кеф от сноуборда. За мен това е кеф. Те първа предстои мене. Трябва нещо, на което да се спускаме. Трябва много да се спускаме. Ема, идват и коли. Починава.
гледам долу в София. Не, не се вижда. Да, ето и вижда се. Интересно, ме заболя ръката да държа камерата сам. Да видим, там ще може и...